лош характер и огромен апетит. За закуска той най-много обичал малки деца. Всеки ден човекоядеца влизал в града и отвличал малки дечица. Ужаселите родители изкопали скривалища за невръстните си рожби. Те скрили малките момичета и момчета в големи бъчви, куфари, масета и подземни складове. Училищата били празни, а учителите не ходили на работа. Нито едно дете не можело да бъде видяно навън. Човекоядецът трябвало да се задоволи с диета от обесена каша, горещо зеле и студени картофи. Той се ядосвал, оплаквал се и мърморел. Колко съм гладен! Се ми даде печена на куча! Стара да ги хряда! В една отдалечена долина на полянка сред гората живел селянин с единствената си дъщеря Зералда. Тя много обичала да готви. Докато навърши 6 години, тя вече знаела как да вари на огън, да пече във фурна, да затушава месо и да приготвя салата. Натоварила колата и тръгнала на път.
Същата тази утрин великанът Людоед се разхождал по-гладен от всякога. С полъха на утрения бриз той усетил мириса на младата Зералда. Криейки се зад няколко близки скали, чакал готов да се нахвърли върху нея. Паднало по средата на пътя, лежало там без съзнание, с изкълчен плесен и кървящ нос. О, бедни човече, сега ще почисли зараженото ти лице. О, главата ми, колко ме боли, аз съм толкова гладен. Бедният човек гладува. Ще се не радва. Ще се паля огън и ще сготвя нещо вкусно. Ще приготвя аз набързо много вкусни ядия. Пиле печено на огън, риба пушена в тава. Ще приготвя аз набързо много вкусни ядия. Пиле печено на огън, риба пушена в тава. Но ще мога ли сега, но ще мога ли сега, но ще мога ли сега да приготвя асана? Но ще мога ли сега, но ще мога ли сега да приготвя асана? И пратете печено. И пратете печено. Людоедът се възвърнал напълно разума. Той наблюдавал Зералда с нарастващ интерес. Вкусът на всички тези госби било нещо ново за него. Това било най-вкусното ястие, което някога бил ял. Колко храна, момиченце, аз имам замък. Складовете ми са пълни с злато. Да свикна с злато, ако дойдеше ми гости. Добре, но иска ми моят баща да дойде в замъка, защото няма кой да се грижи за него. Зералда помогнала на Людоеда да се качи в колата и те се отправили към замъка. Скоро баща й отишъл при тях и отговарял за снабдяването на най-хубавата храна. В огромната кухня на замъка Зералда готвела и готвела. Пробвайки се нови и нови рецепти, Зералда изпълвала тон след тон. Дори давали приеми за съседи Людоеди, мъже и жени, а те възквиквали. Вкусно! Много вкусно! Просто божествено. Моля се, дай ми рецептата си за кисело зеле с надени.
си към малките деца. В замъка се леела чудна музика.